Здравейте, аз съм Алекс. Днес ще ви покажем две страхотни къщи в Residential Park Лозен, напълно завършени, САК 16, площ от 286 квадратни метра на по 3 етажа, дворовете са по 217 квадрата с газ и с подово отопление, единствените две къщи, които са така. Residential Park Лозен е завършен от групата Линднер, от проекта изцяло надзора и цялостното завършване и едно страхотно, тихо и модерно място. Нека да влезем навътре. Сега сме в предната част, имаме парко място за два автомобила в предната част на къща с навес, който пази от сняг, дъжд и атмосферни условия. И се запътваме към входната врата. Виждате, много красиво, зеленено е тук. Вратата е на Хьорман. Влизаме на първия етаж. Имаме просторна дневна. Виждате, от всякъде имаме прозорци за прекрасно осветяване. Имаме един санитарен възел в началото, който е тук. И от тук се излиза към двора. Тук може да видите другите къщи комплекса. Открива се страхотна гледка надолу към града. Имаме едно приятно малко дворче, озеленено е, перфектно направено. Връщаме се. От дневната отиваме към сутерена, който сутерен е напълно с прекрасни размери, идеален за множество дейности. Влизаме надолу. Тук имаме газовото котлена Bosch. Тук влизаме в open space пространство. Както виждате, имаме няколко прозореца, които са направени за осветление и за отдушници. Тук имаме едно голямо пространство, подходящо за винарна, за изба или за механа. Така, тук имаме един санитарен възел. Също и продължаваме нагоре. Продължаваме нагоре към спалните. На втория етаж имаме три отделни спални, всяка със собствен санитарен възел. Влизаме в първата спалня. Тя гледа на югоизток. Тук имаме малка тераска, която гледа към входа, към бариерата. Както видяхте, къщата ни, двете ни къщи са първа и втора къща от комплекса, точно до входа. Веднага излизаме, има прекрасно малко кръгово и ни води на пътя отвън. Спалнята с санитарен възел. Продължаваме. Виждаме малко разширение коридора и отиваме към една спалня, която е най-голямата. Тя също гледа основно на юг, юго-изток. Тук имаме също санитарен възел и прозорче, което аз винаги оценявам. И отиваме към последната спалня. Тя е с най-голяма тераса. Тук имаме и нещо като гардеробно, килер, мокро помещение и една тераса, която има малко по-малки размери в тази част, но навътре продължава. Имаме тук по-голяма тераса. Излизаме на балкона. Както виждате, стабилни парапети, закалено стъкло. А подът е така направен, за да може да пропуска водата и да не пренася студа към самата сграда. Виждате същата страхотна гледка към други красиви къщи. И връщаме се, за да ви покажем последния етаж. Качваме се нагоре и отиваме към последния ни тавански етаж. Тук естествено имаме скосения. Тук са обособени две помещения. Това е по-голямото от тях. Може да бъде спалня с добри размери, може да бъде сложено голямо легло тук. Също имаме място за санитарен възел от тази страна. И последната част е това помещение, което може да бъде ползвано за склад, за гардеробно или аз си го представям и тук като един работен кът. Това е под къщата. Ако искате, живеете в чисто нова къща, в престижен затворен комплекс, с ниски такси за поддръжка, изцяло енергоефективна, то тогава не се колебайте да звъннете, за да ви доведа на оглед или да ви дам повече информация. Благодаря, че бяхте с нас. Това от нас за днес. Лека!